Абе, той ако минава под мене? Здравейте всички, той моби зен откачи. Моби зен откачи ли? Да. И той ми е като единствения видеото е лип, където не започваме в самата игра. Сема. Да, има хора, имаме. Не, първото ти филмче беше извън игра. Където пише моето първо филмче. С Ю, което минус е това. Минус това. Чакай, ще сега видя колко... Сега ще блъсна хората. О, аз брат и аз играм с тях. Аз сега ще намеря BMW-то и ще видя колко пари имам. Имам 22 000. Почакай хората! BMW-то... О май год, BMW-то е много скъпо. Колко струва? 61 000. Ут! Аз колко пари ли имам? Лесно е да се взема на пари. Мултиплеер, сложил съм си името. Айди да сме в хайвей. Хайвей, какво се казва? Излез. Как се излезе? От фронт. Но, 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 но. Зле. Как се излезе? Чакай. Меню. Вики, айди. И ще ти... Само ми е нужно айди. Чакай. Чакай малко. Спри драйв. Ну, каз. Чакай. Ще ти взема една хубава. Чакай да я намеря. Искам някакво BMW. Мисля, че това е BMW. Гледам... Не ми прилича. Това не са гумите на BMW-то. Не, голяма работа, за всякакво е нещо. Чакай малко за безплатно, защото я съм. О, супер. Тази реклама не я харесвам. Я искам да я видя. Life 360. О, това е супер, нещо. Защо? Защото се едно... жената ти вари някъде, за да вземи нещо за нас и след тя вари с друг мъж. Айди бе, това с рекламата. Айди, мъж бе, ако искаш си я направи синия, който искаш. О, да. Майма, как се... Синичко. Синьо, моя любимче. Тъмно синьо. Абе, искам едно хубаво тъмно синьо, като колата на Слави. От The Clash. Чакай, дай. То се... Дай. Виж ма. Виж. Тъмно синя. Просто тъмно дори дай. Иначе ще става черно. Старт, молчи, чака. Айде, 3, 5, бла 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 бла. Значи, айде. Enter to ID. Значи, 3, 5, 2, 2, 6, 6. Ето е като най-лесното ID в света ми. Аде... Чакай, ти служи моето ID. Добре, а... Какво ти е? Мое е 658607. 658607. При мен е по-удобно, защото тук направо си ги имаш числата. Да. Окей. И е хора така... Аде! Значи, как ще гледам? Select plan to join. Как гледам офлайн, бе? А, ето. Виж мене. Хигуей. Чакай. Как сме офлайн? Ти, аз офлайн си. For friends only. Старт, чакай. Я съм старт. Не, ето тази ще изчакаш. Само да ти кажа, че аз съм... Аз знам, що пише офлайн. Щот не съм в мап. Дай, взеш. Натискаш мен. И влизаш при мен. Бип. Бип. Трафик карт. Така, това да е. Сигурен съм. На 100%. Аз ще си паркирам колата.
Той е за паркинг, да знаеш. Ако не знаеш как се шофира. Знам, знам, че има паркинг. Чакай. Free drive, start, multiplayer. Loading. Ама при мен ли си, наблизо ли си, где да знам где си? Може да съм... Ей, тази кола. Дето съм. Не, ето то! Аз съм на пар... Само да ме блъснеш. Не мога да стоп! Излечо на ванна. Знаеш ка? И аз. Стоп! Спри де. Ще взема бензинче. И аз. Ама чакай, ма. Може ли първо аз? А, как отидам в приложение по свобода? Отиди си в драйва, бла бла бла. Паркинг. Паркира. Да, си има бензин. А... Ма имаме бензин. Защото на теб ти показва бензина, защото на мен не ми показва. Къде ти го показва? А, трябва да заредя само на половината съм. Чакай, аз ще да се махна. Изчакаме. Танк е с фул. Дори на пълно. А, не, танка ми е пълен. Кой какво? Оу! Ще си оправя колата. Чакай, па на зара. Сега зареждам ли се? Сега зареждам. А, ей, там трябва да стана. Сега пък трябва да включа на задна. На предна. Мамичката не мора. Рефелинг. Значи се пълня. Бък! Нали беше на видео това? Нали беше на видео? Да. Добре, как се... Аз ще се блъскам, майка. Как се движа напред? Стоп! Аз тивам. Аз на приключвам стоп. Включвам напред, да? Time for up. Не! И аз върви. Чакай малко, ще ма чакаш. Идваш ли? Паркинг. Идваш ли? Как се думах? Направо. Унищожих си BMW-то. Направо. Даже не знам ако е. Следвай ме! Опа, много съжалявам, просто не мога да шофирам. И аз. Аз просто не мога да шофирам. Аз просто да тискам газ. Чакай малко. Знаеш какво ще направя? Виж ме. Виж ме в истински живот. М. Гледам долу. Това е мото. Мисля, че това са скорости даваш. Слагам седма скорост. А, седма да знаеш е максимум. Да, това е най-полекото нещо. Идваш ли? Защото не се виждам. Що си тук? Защото си на... Не, да, си май на да. Не, бъди на да. Ма? Не, бъди на да. Ти назад ли си? Сигурно да. Да. И бом ти караш като просто как да виждам. Опитах се! Аз съм пуснах, ако не мога видя. Кого пускаш, бе? Искаш ли? Минавам на 6-та скорост. Седма! Ти заобщо шофираш ли човек? Виждам така, караш назад напред, налево на дясно. Но ти едва съм почти. Направо ще се видях то и на видеоклип. На видеоклип. И после го качи. Да. Бум! Ай, питай се да ме настигнеш. Идваш ли към мен? Не, аз канам по-бързо. Чакай! Стоп! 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 Спри! Спри близо!
Не, да спя. Моля, се, чакай, де! Ето, спирам. Чакай да дойда. Не. Чакай. Не, не върви! Изобщо, моля, се, не върви. Нята да се спирам. Чакай малко. Аз се тръгвам. Лер, Вики. А, кепт. Окей. 400 избери. 400. Тъй като се стезани. Да, така ми не е. Го! Чакам това. Маса много бавно. Чакам това. Е, къде ми е кормилото? А, не, така е автоматик. И са. Бъди на на. На на? Да, на на. На на е бавно, бе. Не виж. Как не е? Ти си на да. Ти на колко си? О, не. Не, защо спрях? Не, аз съм на уто! Пари пак. Не, старт. Аз съм на 8. Аз си скрутях. Нали така хора на тъм? Чао! Чакай, защо се пъти? Какво напи? Паркинг. Така. Чакай малко, виж на ма колко ще се върши. Чакай на ма идва на ма. Давай. Но бе, и аз съм да пъти. Чакай малко, не върви. Я ще не са. Оф, виж, аз казвам. Аз казвам на 3 км. На 3 км аз съм на 18-30 просто. Аз съм 50. 60 вече. Гадо! Гледай, гледай! Бум! О, включвам надо просто. И буп! Включвам назадна. Ай, върбил! Виж! Дема. Не, на завойче. Бум! Нещо не пак са. Аз си тръгвам. Абе, чакай ма. Чакай, бе! Абе, няма да не стигна, бе. Аз съм си на до. О, идвам. Не, не. О, дигам на 8, ма. На 8. Виж, ма. На 8 съм. Какви ги вършиш вече? Карам на 60. Ще аз съм мъдър, защото там дигам повече. Алелуя! Аз като хвърля. Алелуя! Кое? Алелуя! Видео клип, що? Алелуя! И защо не е хубаво? Алелуя! Абе, защо ти нещо не ми е по-сумсо? И с спирачка ми върви. Очакай, да не съм минал по някакъв бъгър начин. Трес това. О, чакай. Натискаш тука. Толкова. Да си! Чао! Аз съм навадна! Не, просто те. Върви ми. Ти му запишете. Ами отивам на... А, на къде върви? И аз даже не знам. Къде си, че аз не те виждам? Не видим си. Кът Санди.
Ой, къде си? А, ето са. И аз се буснах. Ти що не бъдеш Леон? Защото неговото инвизибилите трябва само 7 секунди. Аз съм Санди. И аз съм Санди. Аз съм Слипи Санди. Скина. Ви... Слипи Санди. Слипи Санди още не е излязал. Ими какво пак си имаш. Знаеш ко? Почакай, какво? Аз ще се... А. Аз ще си обра колата. Арсъм. И... Бъде как се думна. Аз отявам да бензиновя. Пускам си... Бъде назад. Аз бъде много бавно. Бъде най-много с 10. Виж, ако си си изключил колата. Рефълинг. Аз в момента се рефълвам. Танки с хъл. Колко пари имам? Аз ще карам като ти. Аз ще съм в гледка като истински шофьор. Виж ма. В истински живот, Санди. Аз съм там! Дикай са! Айде бе! Чакай! Ще играем на друго и аз ще правя клип, но на Хъдъв. Айде бе! Попраска Хейдей. Аз ще си инсталям. Защо не ти харесва Хейдей? Ферменска е и това е вече старо. Ние имаме вече машини. Оставаме валентиани. О, тук има пръчки. Пръчки, пет години. А, има яйца за убиране. О, снайпер 3D. О май гот. Виж какво ще инсталирам. Виж пеги. Узем. Отказ. Защо? На съхотната игра. И сега ще ти кажа. Бъди малко търпелив. Аз си беше това си играе на хъдъвто. Бум. Скоро ще ми е пълно това. Виж. Кое е пълно? Това, дето още едно нещо. Слагам тук малко място да освободя. Ма, виж. Виж. Кошенца. Да, спесуваш. Хора. А, да разбрах. Да, ще 4 гигабайта, нали? Извиняй. Ще ти бутах етай. Почакай, нали виждаш какво правиш в момента? О май гад, колко място искат. 1 гигабайт? Почакай, аз мога да си го изтегля. Чакай малко, кой друг иска да изтри? Не 1 гигабайт. Не е само 1 гигабайт. Е, какво друго? Това е 1 гигабайт и половина. И още малко. О май! Как старфика се лута? Аз просто правя всичко, за да се отърва от чудесите ми. Има. Аз ще снайпвам ени тапаци. Ей ся. Аз ще си игра броса, за да си дигам се опитка, защото си мога. Нали правиш видео клип? Оми? Не, да. О, аз не съм. Но имам 24 гера. А не 24 гера. Имам 24. Купи. 24. Нофи. А. Какво си мислиш, да не съм на 20 милиона хиляди? Още от първия ден. Ама не сме приятели. Ще ми е мини акаунта. Още 5 милиона минута. Я ще правя... Не! Ще правя клип с системното си правя на клип, защото там е 720 хиляди.
показване на GameCube. Лудия! Така, забрали мини акаунта ми, имам само двама. Един, защото това съм показ, който имам за моя номер. Здрасти, хора, аз съм Цветани с Виктор Ленкли. Включи се в тайната баро. А не. Так, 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 тага, тага, так, че. Таг, таг, хонега. А хората ще ми вият тага и са този рефлик, ще ми спамват тага. О, да. Не ми пука, хора, ето и мия тага, хора, не ми пука. Доста от хората, които се гледат. Почакай, аз ливам за малко от тъб. Пет. Не, чакай, искам да направя кучка. Май. Не, няма как да напиша анализ наш. Пикото! Защото ти има два ли. Не, той ще вземе не сам да даде след три поет. За това пиша. Не, няма как да го напиша! Пет години. О, да. Просто напиши пикото, има много малко. Четири. Има много малко кувоел, които са като две. Има само две или три. О, да, добре. Сега ти излизам на това. Това ще е временен клуб, тъй че не се мъчете да влизате. Да, като ли. Защото няма да го намерите, ще са с някакви чужденци. Не, аз мога да звъм. Или с някакви... Това. А пък... Чакай. Френд. На един начин. Айди, липчем. Двата на един и същ начин също излязо. Ужас! Баба! Ме бе, пиша тайната на блога! Здрасте. Имам две тикета. Join. И там... Invite нима. Don't fit. Invite нима. Invite. Няма шоудон. Почакай. Не, аз съм го направил. Бинг. С този акаунт. Ааа. Служи на... Лунстар! На тикета, бе. У Лунстар е сам за един. Ой, да. Аз бетвам две тикета. Ама аз бетвам... Четири тикета. И се играеш... Фели... Аз ще съм детска. Бъди хилена, даже не. Джеси си е окей. Джеси. А да, си е една от топ героите. Просто сега, ако не знаете, аз съм Road Rage карал и Rockstar Cold също. Да, да. И от Love Cold. Да, имам всички скини на една код, след един. Лун. Фан код, фестивал. Ой, сега може да го взема. Всяка година може, има само малко време да се взема. Не сериозно ти говоря. Ама мой, на боса, като ракети, аз супер и спира с ракетите. О, да, а моя да прави много бързо. Не, не прави много, просто стоя бързо. Помниш ли хайх пербер с... на Джес? О, да. Направо картесница. Да, по-късно. Искай да го видя, ама аз нямам 500 купи, но имам 4000 от големия ми акаунт. Да, аз имам супера, да знаеш. Аз да направо ще се убия. Тук имаме стрелку. Мисля, снайпер бот се казва. Не, не, сам... Пускай се супера на сейфа! И от коя страна като всички преминат? От където идва е боса? Да, знам. Не, зад боса, където не идва. Виж ма къде, където съм аз тук. Виж, е тука. Тука. Сега, и правя на къде. Аз да знаеш, че съм дет. Ой, на барата ми каза, о, но... Машинката ми убива. Аз открива сейф. Не, на мен ми каза... Ой, машинката ми убива.
What is this? Oh my god, ти бачи от сиглектора.